години. До миналата година беше позволено да е само обръщане и се зачитаха елементите. А в общи линия на някои от големите гимнастички им е много трудно да си пречупат мисленето и да търсят пълна ротация. Ще ви представим докато на Франция вашите аплодисменти са Лили Романасо. Да, видяхте олимпийските шампионки отново ги търсят нашите камери. Лили Романасо. Les camions sont pleins de lait, les balayeurs sont pleins de balais. Il est 5h. Paris s'éveille. Paris s'éveille. Доста закачливо съчетание, много и отива на Лили. Видяхме в самия край комбинация от фуете в Лесгон. Така една от най-високо ценените трудности в момента от пируетите. Скок размяна до Еленов с огъване, също реабилитация и за размените. Да. Защото те са доста силови скокове, а до сега бях на същата стойност, както и по-обикновените депожите. Така че започваме да виждаме разнообразие на нови елементи. Да, бих казала тук още, че някои от елементите, които изглеждаха самите те закачливи са в си, такава понисон с избора на музиката. Наистина това е... Ето повторение на ефекта в съчетанието и а това е едно от изискванията на правилника. Ефектните елементи да бъдат подчертани с същото време, но е доста трудно. Обръча е голям да вкараш всичките тези сложни елементи в това темпо. И да изиграеш спектакъл от Бродуей. Аз лично се пренесох на Бродуей.